Excel имаме по-дълъг текст от широчината на клетката и искаме този текст да падне на два реда, как става това? Това е един въпрос от форума на AulaBG, който ще отговоря в това видео. Когато имаме текст, който не се събира в клетка в Excel, имаме два начина основно, които може да използваме, за да си решим въпроса или проблема. Нека да видим този пример и да кажем, че тук в тази колона имаме различни наименования, но ето тази клетка, детска градина, не се събира, а ние искаме да се събира. Ако по някаква причина не можем да си позволим да разширим колоната, така че да се вижда целият текст, а искаме този текст да падне на два реда, има два варианта. Първият и най-лесен начин е чрез бутона Wrap Text да го направим така, че да падне на два реда. Ако този бутон не го виждате на вашия Excel, просто трябва да отидете в фонд, настройките, т.е. в формат Cells, в тапчето, което е Alignment, и тук всъщност кликването на тази отметка е все едно да натиснете този бутон. Това се използва в случаите, в които просто текстът е по-дълъг от клетката и искаме да го съберем. Но има друг вариант, в който ние по някаква причина може да искаме да, примерно тази клетка, детска градина, детска да е на първи ред и градина да е на втори ред. Ако аз разширя колоната, въпреки че съм кликнал на Wrap Text, реално те са си на един ред. Тоест тази иконка прави това, че нямаме реално нов ред между двете думи, а ако не се виждат в клетката, ги прави на два реда. Но ние може да искаме изрично да е на два реда. Тоест да кажем, че този текст е тук, колоната е достатъчно широка, така че се събира, но аз искам все пак да е на два реда. Тогава това, което мога да направя, е тук между двете думи да кликна, независимо дали горе в полето за писане или тук в самата клетка. И това, което интуитивно бихме направили, е просто да натиснем един Enter, както в Word слагаме просто да един нов ред. Само че това, ако го направя и натисна Enter, нищо не се случва, не получавам нов ред. Ако искаме да правим нов ред в Excel, не се натиска Enter, а Alt и Enter. Просто трябва да кликна пред думата, да натисна Alt и Enter и отново Enter, за да приключа с редакцията, и по този начин реално получавам един нов ред между двете думи. Абсолютно аналогично, ако тук имаме друга клетка, която искаме да направим и на специално място да се пада нов ред, просто ще кликна пред думата, ще натисна Alt и Enter и тя ще падне на нов ред. Така че реално имаме две възможности за две различни ситуации. Wrap Text е едната, Alt и Enter е другата възможност, когато искаме да съберем текста в една клетка или да го форматираме така, че да има нов ред между отделни думи. Ако тези дребни трикове за Excel и друг софтуер са ви полезни, последвайте нашия канал в YouTube, Facebook страницата на Aula или блога на Aula, където публикуваме тези видеа.